прочетем нуждите. Брати и сестри, сестра Вера има нужда от подкрепа в молитва. Има здравословни проблеми. Те са няколко и ще ви е много благодарна, ако я подкрепите в молитва. Шийни проблеми, стомашно-чревни, кръвно, болки в телото, сестра в Господ. Сестра Верка, да се молим и за нея, ще ги повторим. Красимир Коеп, меланом на кожата, тумор злокачествен, множествена склероза, дермаполимиозит, невропатия, сестра в Господа. Красимир. Брати и сестри, ако не ви затруднява, моля ми да се помолим Господ да ме благослови с подходящ съпруг. Амин, сестра Милена. Пастир Чо разказва за едно момиче в Корея, което се моли и църквата да я благослови с съпруг. Моли се, но все не става. И дошли от Грузия един ансамбъл и в този ансамбъл имало един артист, който бил, как се казва тия, който главната роля изпълнява, и като е видял, каза, ти си моето момиче, влюбил се в нея и се поженил и останал в Корея. Така че, нека се молим Господ да го прати. Той, който е за тебе. Да се молим за моята родна сестра Веселина и нейният съпруг Георги да се завърнат към пътя на истината. Господ Исус Христос и духовно да бъдат изцелени. Амин. Ако някой върне, някой отклонил се, ще покрие много грехове. Но внимателно, трябва да се молим. Господи Исусе Христе, помилвай и цари сестра Лиляна, подари още години живот. И цари, освободи и нас с Кристина, изгони завинаги нечестивите духове, които ни тормозят Розалия. Амин. Благодаря на Бога за успешната операция на сестра ми. Ракът се оказа доброкачествен, без разсейки по тялото. Слава на Бога! Благодаря на Бога и за това. И намерихме подходяща квартира за сина на Ангел с добри хазай. Бог върши чудеса. Да се помолиме за подходяща работа за него в София. От 1 септември тук да си търси работа сестра Росица. Предлагам и моята нужда. Вчера бех с нощи с кръвно 110 на 95. Тоа е 210 на 105. 210 на 105. Молих си, взимах там некои хапче. Премерих кръвното 100 на 50. Разбирате ли какво става? Е така. И започнаха болки в сърдечната област. Започнах да се задушавам. Бех зле, много зле тая нощ. Изведнъж лявото ми ухо, с което чувам, започва да бръмчи. Както когато слушате чешма да тече. И от време на време ламарин или звуци. Това беше около един час и след това изчезна. След това започнах да виждам с лява, като си затвора очите, различни видения. И тия видения показват, че над България има нещо, някаква опасност. Виждам армия, военни, такива офицери, които ме гледат с голяма злоба и ми се зъбат. Така, ми се зъбат и ми се закалват, войни. И не само на мене се е дало, дало се е на един брат в Германия, има опасност за война в България. И затова ви моля, който може от вас да застане в пост, един ден да постим, да се молим за мир в България.
много бързо може да стане цялата работа. Да ни опази Господ. Не дай си Боже, някои от тия нови управници да поканат някой тук да ни дойдат на гости, да ни освободят и готово. Толкова е. Не знам дали знаете, дали помните от историята, едни другари поканиха Русия да помогне на Финландия да я освободи от капиталистите. И започна Финландската война, в която 1 800 000 руснаци беха разбити от 200 000 армия запасняци. И посрамени и направени за резил. 1 800 000 армия. Ама защо стана така? Ами защото цяла Финландия на колене и се моли. На колене и се моли. Милост Господи! Не дават другарите да се говори за Финландската война, ама това е фактите. Ами за тая война, 6-дневната в Египет, 900 000 армия воюва срещу 60 000 еврейска армия, от която пак половината са запасняци и жени. И какво стана? Какво стана с 900 000 армия? За смех и резил. Пареха 30 000 армия. 8 000 офицери. И си спомням, като сега гледахме телевизията, когато се сключваше мирния договор и баща ми ми каза: тия отляво са евреите, а тия са арабите. Викам, по какво познавете? Ако армията, войни, ти са войни. Еми ти не разбрали бе. Еми по какво бе, аз не можа да разбера кои са евреи, кои са. Ама гледайте колко са радостни, гледайте какво са висели носове. 900 000 армия, разбита от запасняци и жени и мъже. Където е Бог, там е победата. И сега, ако Бог не е с България, сега казвам и това, което чух, нали, от устата на жената на брат Пламен Петров. Тя е чула. Ако българите не се покаят, България ще изчезне от картата на Европа. А когато преди много години, по време на комунизма, аз сънувах сън, че на амбона на Бачо Киро е поставена карта на България и е разделена на 4 различни цветове. Ако българите не се покаяте, България ще бъде направена на парчета и ще изчезне от картата на Европа. Ако не се покаяте, и затова ви помолих, докато тия бехме ваканция или така, да бъдем почивка, ако можете, идете при ваш братовчет, родина, Чичо, Вуйчо, кажете му нещо за Господ. Колко от вас отидаха и благовестваха? Да си дигнат ръцете. Един, два, трима, браво. Трима. Ай, там има един, четирима. Покаяли се някои? Един от тия братя, които е говорил и по морето е срещал хора, никой не е пожелал да се покая. Сега, има едно откровение и аз искам да го прочетем това откровение. Аз знам, че мен ме обвиняваха и едно време държавна сигурност. Ти паникьосваш хората, ти създаваш паника, ти не знам какво правиш, какви глупости говориш, каква радиация. На 26 март 1986 година станах в Първа евангелска църква и казах да спрат тайното убийство на активните християни с изотопи и радиация, защото Господ се натрупа радиацията на главите им и на главите на семействата. Веднага ме извикаха на другия ден държавна сигурност. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си месията, бе? Ти ли си кажеш, бе? Аз няма да кажа, ама Бог ще каже. След един месец, на 26 април, гръмна Чернобил. Тогава не ме избикаха, да ви кажа. Нали? И затова Бог дава тия откровения, за да може да се свестиме. Ако беха спрели
Ако беха спрели избиването на активни християни с радиация и изотопи, нямаше да гърме Чернобил. Това е истина. И сега, ако се покаяме, това няма да стане. Сънувах, че България и Русия са във война. И над София се чуват сирени и в небето се чуват много ракети. Можех да гледам навсякъде какво става. Бяха взели заложници, но до един момент оттам нататък избиваха абсолютно всички. Подиграваха се с децата, като ги измъчваха и след това ги убиваха. Целият народ го избиваха безпощадно и в големи мъки. Видях и хората, които са ходили на църква, но не са оставили греховете си. Те също бяха избивани. Чух властен глас от небето, който ми каза: «Искате ли това да не се случи?» И аз отговорих: «Опа, нещо натисна, дето не трябва». И аз отговорих: «Да, искам, искаме». Има съпротива, виж. А, разбирате какво става? Съпротива, да не се прочете, народът да не се кае. А може и да ни слушат. Възможно е, нали аз имах сън, че там има микрофон и ни слушат. Нека слушат, възразиват мерки. И аз отговорих: «Да, какво трябва да направим?» И от небето се спусна една ръка и ми даде мирният договор на грешника с небесното царство. Това трябва да направите. А какво казва мирният договор? Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небесното царство. Тук не става въпрос само брат си по плът, но и по дух, защото се води война между църквите. Евангелските пастири, евангелистските пастири нападат православните и католиците, а православните нападат евангелските църкви. Еретици, сектанти и не знам какви. Да се помириме, ако искаме това да не се случи. И така, нека да започнем с мирния договор. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял на Голгота на кръста за моите грехове, неправди и беззакония и пороци. Моля Те да ми простиш всичко, каквото съгреших с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно. Сега аз от сърце прощавам на всички мои брати и сестри, от всички християнски вероисповедания и дори извън тях, на всички човеци, които са ме наранявали, оскърбявали, хулели, клеветели и да са съгрешили каквото и да е против мен. И те моля и Ти да им простиш. Аз почитам моите родители и техните родители и прародители до трета и четвърта рода и до десета рода, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от беззаконията им, от пороците им и не ги одобрявам. Ако върху мен има проклятие, поради моите грехове или грехове на мои роднини, моля Те
Унищожи проклятието. И замени го с благословение. Като ме очистиш мен и моите роднини с Твоята свята кръв, която проля на Голгота на кръста. Ако срещу мен има клетви, заклинания, прокоби, зложелателства, унищожи ги, Господи Исусе, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Молете, Сине Божий, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в нашата църква. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. Аз се отричам от дявола. Аз се отричам от дявола. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. С твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И затова дойдох да сключа мирен договор с Небесното Царство. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. От всякакво сатанинско влияние. От всякакво сатанинско влияние. От всякакво анархистично комунистическо влияние. От всякакво анархистично комунистическо влияние. От всякакво безбожно влияние. От всякакво безбожно влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Запиши името ми. Запиши името ми. В книгата на живота. В книгата на живота. И ми дай право. И ми дай право. Да бъда гражданин. Да бъда гражданин. На Твоето небесно царство. На Твоето небесно царство. След като си отидал от този свят. След като си отидал от този свят. А тук на земята, да бъда посланник на това небесно царство. Слава да бъде на името Ти! Благодаря Ти, че ми приемаш, Господи! Благодаря Ти, че ми прощаваш, Господи! Благодаря Ти, че ми изцеляваш, Господи! Слава да бъде на името Ти! Амин! Не сядайте да се помолим и за тия хора. И ви моля също да се помолим и за изцелението на Норч. Господи, молим Ти за Кресимир, меланом на кожата, тумор злокачествен, изцели го, Господи! Дай му спасително покаяние да приеме мирния договор. Амин. Освободи го от множествената склероза. Амин.
Дермопомиликсит. Освободи го от неврозата. Амин. Смили се над него, Господи Исусе. Амин. Милост за сестра Елена с рак на кожата. Вярваща на запокаяние да се помолим. Благодаря ви, Калинка. Милост за сестра Елена, Господи, дай дух на покаяние да признае да изповяда греховете си, за да бъде изцелена и освободена, ако е вършила грехове за смърт. Поръци я с твоята кръв и прости греховете. Молим те за сестра Верка и цари я, Господи, и помилвай я. И цари шините прещани и цари стомашно кревния тракт. Амин. И премахни всички и всякакви болки по тялото. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай сестра Лиляна по дари и още години живот. И цари освободи я. И освободи Розалия и Кристина. Амин. Изгони завинаги нечестивица, нечестивите духове, които ни тормозят. Господи, прати ангелите си, изпрати ангел небесен, който да породи тия бесове в дома на сестра Розалия и те да бъдат освободени. Амин. Сестрата благодари, че сестра е оперирана и всичко е минало добре. Ракът се е оказал тумор, не е злокачествен. Благодари също, че за ангел е намерена подходяща квартира и през септември да се молиме той да си намери тук подходяща работа. Ангел, Росица, да бъдат заедно, а той да бъде тук при майка си. Да се помолим за сестра Веселина и нейния съпруг Георги, да се завърнат към пътя на истината. Господи, смили се на тия хора, които са отстъпили от истината. Ето чуваме в това откровение. Много християни ще бъдат изтребени, защото са отстъпили от пътя на истината. Живеят си в греха. Молиме те за сестра Милена. Господи, изпрати най-подходящия съпруг за нея. На нея и дай мъдрост да не гледа големите къщи, апартаменти, коли, возила и богатства, но да погледне на оня, когото ти си записал в книгата на живота и заедно двамата да преминат този живот в мир и благодат и радост от Господа. Амин. Смили се и за мене грешника, Господи. Моля ти се за това кръвно. Подозирам, че нечестиви хора се занимават с мен, магиосници, и за това те моля. Моля те да парализираш дейността им. Ето той е брат, който е видял тая пет глава змия, че съска срещу мене, моля те да отсечеш и да смачкаш главите й. Господи, той също е видял, че в градината ми е пълно с картици и това е истината. От два дена намирам унищожени много картофи, изядени, наядени и това потвърждава, че и първото е истина. И ако има такива, които ме кълнат, а аз знам, че има, аз им прощавам, но те моля да ги притиснеш до стената и да ги докараш до покаяние. И клетвите, и пожеланията, които отправят към християните, да ги върнеш върху тях за омаломощаване
на телата им, за да се спасат душите им, защото и милиони и милиарди да спечелят и да не избият нас християните, ако горят през вечността, какво ще ги ползва. Затова те молиме, Господи, моля те сега, ако Весела е тука или слуша вънка на вратата, да й дадеш покаяние. Този сън, който си дал на тая сестра, не е случайен. Ако тя е информирала полицията, че аз съм в Рилския манастир, ако тя е информирала полицията, че съм на аерогарата, и през това време те са разбили апартамента ми и са ровели там и са вземали някои неща, аз те моля да я докараш до покаяние, за да не погине душата ѝ. А тия, които са го направили и са разбивали апартамента, подари им спасително покаяние. А аз им прощавам, но знам, че ти няма да им простиш, ако не се покаят. Затова ги притесни и ги докарай до покаяние. В твоите ръце оставям духа, душата и тялото си и те моля, благослови ни, помилвай ни, пази ни, помогни ни да избегнем всичко, което има да се случи върху тая вселена. И сега те молиме, Господи, за България. Все още има пожари и затова те молиме, Господи, до 15 август, когато църквата празнува Успение на Света Богородица, да изпратиш дъжд над България. Амин. Дъжд върху цяла България. Амин. И всички пожари да бъдат угасени. Амин. И пожарникарите да се отдъхнат. Амин. И хората, които са оплашени, да се успокоят. Амин. Спри пожарите над България, Господи. Амин. На Тебе се надяваме. Амин. Благодариме Ти. Амин. И те молиме, Господи, опази България от война. Амин. Не допускай с никого, нито с Русия, нито с Украина, нито с Гърция, нито с Турция, с никой от съседите. Дай мъдро са нашите управници, да не се заяждат с съседите и с другите народности, но да търсят мир. И ти, и княза на мира, ще пази България. Слава да бъде на името Ти! Побилвай ни и опази страната ни от природни бедствия, катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, урагани. И ако е определено такова наказание за България, молиме Те да няма вече никакви жертви, да няма загинали човеци. В Твоите ръце се оставяме. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Стигнахме до трета глава от посланието на апостол Яков. После ще пеем. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждение. В превода на Библейско дружество е записано, като знаете, че ние, учителите, ще получим по-сериозно и по-тежко осъждение. Той говори за себе си. Затова не бързайте да ставате учители. Защото всички ние в много неща, грешим, а който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае и цялото тяло. Ако слагаме юзди в устата на конете, за да ни се покоряват, можем да обръщаме цялото им тяло. Ето и корабите, макар да са толкова големи,
и да са тласкани от силни ветрове, пак с твърде малко кормило се обръщат на където иска кормчията. Така езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето съвсем малко огън, колко много вещество запалва. И езикът този цял свят от нечестие е огън. Между нашите телесни части езикът е, който заразява цялото тяло и запалва всичкия кръг на живота ни, а сам той се запалва от пъкъла. Защото всякакъв вид зверове, птици, влечуги и морски животни се окротяват и окротени са били от човечеството. Но никой човек не може да окроти езика. Буйно зло е, пълен със смъртоносна отрова. С него благославаме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословения и проклятия. Брате мой, това не трябва да бъде така. Изворът пускали от същото отверстие сладка вода и горчива. Възможно ли е, брате мой, смокината да роди маслини или лозата смокини? Така също не може един извор да дава солена и сладка вода. Кой от вас е мъдър и разумен, нека показва своите дела чрез добрия си живот, с кротостта на мъдростта. Но ако имате в сърцата си горчива завист и крамолничество, не дейте се хвали, та да лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска, защото където има завист и крамолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, преди всичко е чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и не лицемерна. А плодът на правдата се сее с мир от миротворци. Амин! Амин. Да, може да седнете. Истина ли е това, което четеме? Да не говорим излишни работи, вие знаете, че Божието Слово казва, при много говорене греха е неизбежен. Един ден, като излизах от входа на нашия блок и трябваше да отидем в Младост Едноа, да се молим и за една болна от рак сестра, аз чух Святия Дух да ми казва, ако сега, като си съберете, осъждате некоя църква, вероисповедание, деноминация, пастир, учител, свещеник или който и да е човек, няма да имате изцеление. Отидахме и си събрахме, слава на Бога, една малка група, слава на Бога, поздравихме се. Там домакините бяха сложили една маса, колкото тая, на нея имаше различни вкусоти, да ни почерпат, да хапнем, макар че това нещо аз не го одобрявам. Преди молитва да седаме да ядеме и да пием и много да приказваме, защото греха идва и от трапезите. Седаме на трапезите и почваме да съдим целия свят. Обаче една сестра, тя е покойна, да изпрости Господ този грях, но много хора я считат, че тя е била стълб в 50-ния съюз. Да ви прости, че изпоменавам името, но Господ да ви прости. Веска Дянкова се казваше. Един пастир казва, аз съм ученик на Веска Дянкова. Бог да си смили над нея. Но тя започва да ни разказва как е повярвала. Тя е повярвала, като в техния вход е имало едно семейство, които се отличавали от другите.
Те били кротки, учтиви, внимателни. Добър ден, здравейте, как сте, какво правите? Техният дом не се чувал разправи и юрути. Един ден тя ги попитала, бе, какви хора сте вие, бе? Вие сте различни, като че ли сте от тая планета. Вижте какво става в останалите. Развеждат се, бият се, карат се, съдат се. Вие кротичко си живеете. И те казали, еми ние сме вярващи. Така ли? Еми аз съм вярващи. И аз хода на църква, запала една свеща здраве и така нататък. Обаче се оказа, че тия хора са от Адвентната църква. И като ни се даде материал да съдиме Адвентната църква и като почнахме да ги плюеме, адвентистите слушат тая лъже пророците Елена Вайт, адвентистите са чакали Исус 1848 година да дойде, да дойде, па не е дошъл. И като почнахме да ги съдиме, го направихме ги на нищо. Може да имат грешки, това ли ни е работа? И тогава некой каза, да спреме да се занимаваме с адвентистите, вижте защо сме дошли, тая жена е болна от рак, да се молим за изцеление. Застанахме на молитва и започнахме да се молиме. И тогава брат Цецо, Светко Троянов, на него много рядко му се даваха сън или видение, много рядко. Но този път той каза, видях много странно видение. Докато се молихме, видях, че ние седиме тук на трапезата и вместо храна, на всеки му е сложена една паница с скал. И аз имам от кълта и фърлям на тавара, и брат Петър на тавара, и сестра Веска фърляме на тавара. И наплескахме тавара с скал. И след това картината продължава, че ние ставаме и започваме да се молиме. И като почнахме да се молиме, калта пада на главите ни. И тогава аз си спомних предупреждението, когато излизах от вратата, ако осъждате някого изцеление, няма да има. И тази жена си отиде. Не получи изцеление. Защото ние не сме отишли там като молители, а като съдии. Аз не одобрявам това учение на адвентисти. Ама това ли ми е работата, като отида преди болен, да се занимавам с адвентисти или с баптисти, или с 50-те, или с някои други. Това ли ни е работата? Не съдете, за да не бъдете осъдени. В многото говорене греха е неизбежен. Ма това означава ли да сложим ключ на устата си? Можем ли да говорим? Можем ли. Задължени сме да благовестваме. Ама какво да говорим? Да говорим за Исус, да говорим Евангелието, да говорим свидетелства. Свидетелства! Голяма част от приказките на хората е, айде да не ставам и аз учители, да почна да се оправдавам и да се хваля, че съм бил много клеветен и хулен. Идват при мене, хората ми казват, били са в един той си дом, и това говорят за тебе. Ти си такъв, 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 такъв. И какво трябва да правя аз? Ами да се радвам, бе, брата и сестри. Трябва да се радвам. А аз? Тия ли, бе? Абе, тия, аз се моля за тех, после се моля, тия глеги ме одумват. Ам събрали се и ме одумват. Абе, тая Веска Дянкова ли? И за нея сънувах, че взема въросана от стената мазилка и ме удари по гърба. Обаче ангела, който ме водеше, се върна фаная за крака, изви и крака. Тя изпищя. След няколко дни Веска Дянкова заболя крак и умря от този крак. Не, че искам да ви плаша, но казвам ви истината. Няколко пъти ми беше казано, всеки, който изговори дума против теб, ще бъде наказан. И аз казах, Господи, аз не искам да бъдат наказан.
Искаш, не искаш, Словото трябва да се изпълни. Искам да ви разберете, когато ние прощаваме на враговете си и Бог ни прощава и на нас. Обаче, ако те са извършили смъртен грех, няма да им се прости. Разберете ме. Когато някой каже за брат си без причина, че той е луд, този грех няма да му се прости. Той ще бъде осъден за гиената. Без причина обаче. Може да има причина. Но ако няма причина, или той е един какъв си, а той е лъжа. И аз казвам, аз му прощавам. Ти му прощаваш, ама Словото го осъжда. Словото ще се изпълни, независимо от това ти дали му прощаваш. Независимо. И затова нека внимаваме за този език. Да не съдиме. Знаете, че при мен дойде един брат, да не казвам имена, поговорих ми, той е познал там, снимал ме и е познал те някои неща и казва, усещам голема съпротива и вярвам, че всичко това е от завист. Знам, че хората ми завиждат. Аз какво съм направил? Аз се моля някои хора оздравяват, някои не оздравяват. Но той същото, сега ми се обажда, нали, аз сега няма да взема господна трапеза, защото наругах една сестра, е, да не говоря какво съм правил, да ми помогне. Сина ми е луд, сина ми иска да ме убие. Да ми помогнеш, за това, за това, за онова. Викам, добре, сестро, ама ти трябва да се покаеш, аз не те познавам. Откъде си? От Бургас. Обади ли си на Илия Миланов? Обадих му се и като почнам против Илия, той е такъв, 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 еми не се чуда, че няма да има резултат. Обади ли се на друг пастир, някой от Бургас, няма ли там старейшини, да дойдат да се помолят. Сега аз и трябва да идвам от тук до Бургас. Викам, аз съм на 90 години мире, мога да идвам да се моля там за вас. Потърсете презвитерите църковни да ви помажат с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ако имате вяра, ако не имате вяра, няма да стане. Те не изцеряват. Презвитерите не изцеряват. Бог изцерява, но се изпълнява Словото Божие. И така, той език си патиме много и затова трябва много да внимаваме. Моля ви се, когато се съберете по домовете, спрете да критикувате православните, спрете да критикувате католиците. Във всяка деноминация има хора, които светат. Светци! Ето аз ви казвам, имам откровение за мои роднини, братовчет на баща ми. Господ слиза от престола, отива, подава му ръка и казва, Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Обаждам се в Долно Камарци, Никола Велев жив ли е? С нощи почина. Обаче Никола Велев е спечелил вечен живот. Нито е ходил на пенсията, нито на баптистка църква, нито има новорождение, нито кръщение Святия Дух, нито двойно потапяне, нито двойно кръщене и така нататък. А Димитър Велев беше най-кроткият човек в селото. Хората беха го кръстили благият. Благият, когато той говореше нещо много сладко излизаше от пешо. Какво правиш, бе? Баща ти жив ли е, здрав ли е? Ти как си, бе? Абе, никаква благина, никаква любов ти излиза от този човек. Николе, ти спечели вече живот. Не го знам да е ходил и на православна църква. Неговата съпруга, Лена Милка, ходеше в православната църква. Той кротичък човек, но живее в мир с всички хора. Аз не съм такъв, аз бех такъв, но вече не съм. Аз бех такъв. Идва при мен един надпартиен отговорник на монтажния цех. Ти ли бе, професор такъв, ти си такъв, такъв, такъв. Аз се усмихвам. Ти ли бе, ти си един какъв си, ти ли си най-големия майстор бе.
ти си шарлатан и ти си такъв, ти си, аз пасил свихам. И накрая той взема един чук, удари го, потезях и вбесяваме твоето спокойствие. И аз пак си бях спокоен и си свирих. Сега вече не съм. Вече почнах да се изнервям, ама може би и от години. Това иска Господ. С този език да тече сладка вода. Да тече сладка вода. Нека да каже всеки сам за себе. Тук обаче трябва да обърна внимание, че когато дойде един човек да ми проповядва ерес, аз трябва да взема отношение, както казва Свети Василий Велики. Когато става въпрос за Божието Слово, ние говориме и нищо не може да ни спре. Да благовествам, ще благовестваме, ще говориме каквото и да ни струва това. Но когато дойде некой ми говори лъжа или ми говори ерес, аз не мога да бъда безучастен. Аз трябва да кажа истината и да му кажа, човече, ти проповядаш лъжа. Ти проповядаш лъжа. И сега аз знам, че си навлечал образата. Но много от пастирите говорят лъжа. Те говорят, че Дева Мария имала още 4 синове и още много дъщери. Това е лъжа, господа пастири. Вие проповядвате една лъжа. И сега ще ме убедите, че ви съда. Ами, аз като ви казвам тая истина, ви помагам да се покаете, защото ако не се покаете, каква полза, че спечелите целия свят и ще станете проспериращи християни, а се събудите в ада. Каква полза от това? Затова замислете се, не ми се сърдете. Затова, защото ако ви мразех, щех да чакам да паднете. А сега ви казвам, внимавайте да не пострадате. Спрете се от тая мръсна лъжа по адрес на Света Богородица. И още нещо. Чувам и как казват. Мария не е майка на Господ. Майка е на Господ. Пише го в първа глава от Лука. Елисавета чу поздрава на Мария и каза, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Това е Слово Божие. Почетете първа глава, пастири, и не дейте да лъжете българския народ, че Дева Мария не е майка на Господ. Майка е, Библията го пише. Не дейте да мислите, че това е горчивата вода. Напротив, тая вода е сладката вода. Това е истината, която да ги отрезви и да се опомнят. Маса, пастири, служители, дякони, като папагали, повтарят Уилям Макдоналд, голем богослов, Уилям Макдоналд, понеже той го е казал и понеже те са като папагали и го повтарят, и той го казал и сега и те по него. Ами, прочетете Библията, вижте там. На кръста Христов беше другата Мария, майката на Яков и Йосия. Това не е Дева Мария. А авторът щеше да пише така. А там на кръста беше майка му, която е и майка на Яков и Йосия. А не другата Мария, майката на Яков и Йосия. Защо не искате да го приемете? Защо? Защото вече сте заразени с духа на Антихриста. Заразени сте. Казвам ви истината. Не искам да ви съдя и да ви, нито да ви оправдавам. Но аз трябва да кажа истина. А и вие трябва да я кажете от амвона. Не да лъжете българския народ. Защото за всяка такава лъжа ще отговаряме. За всяка лъжа по адрес на Дева Мария наближава Успение Богородично след няколко дни. Почитаме ли я? Уважаваме ли я? Като майка на нашия Господ. Ама православните я наричат Небесна царица. Ами царица е. Майката на царя, как се казва? Каква е майката на царя? Ми царица е. Ми който обижда майката на царя,
Не обижда ли царя? Не обижда ли царя? Един на мисля Тома Кепински даде един брат там да прочита едно тълкование на символа на вярата, казва: ами, ако царя е написал един декрет и си е сложил подписи и печата, и ти късаш този декрет и го хвърляш на боклука, ти хартията ли безчестиш или царя безчестиш? Или царя безчестиш? Знаете ли какво ми каза един християнин с големи претенции? Даже ме е страх да го кажа. Сложил си е Библията в тоалетната на пирома. Чувате ли? Идва и се кара с мене и се препира. Къде си тръгнал, бе? Друг пък сложил символа, не символа, изцеление чрез вяра в Бога. Друг пастир. Дига изцеление чрез вяра в Бога и казва: тая книга да се гори. Аз съм я сложил на пирома в туалета. А там тая книга, изцеление чрез вяра, съм извадил почти всички изцеления в Новия Завет. И са записани стихове от Библията. И това нещо се гаврат с тия. И този човек, баща му дойде и казва: моли ти се, моли си за него. Застана ли в един ъгъл? Ни яде, ни пие, гледа в една точка, побърка се момчето. Ами как няма? Ами как? Добре, аз му прощавам, брате. Бог да му прости на твоя син. Мен не ме е боляло, ама никак не ме е боляло, когато той е горел и е късал моите книги. Не ме е боляло. Ама Словото Божие се изпълнява. Словото Божие се изпълнява. И затова, моля ми се, нека да внимаваме, а когато има такива неща, даваме ли ухо, злорадстваме ли, радваме ли се, че някой пастир се е провалил, че някой брат се е препанал? Или и помниме ли злото, което е извършено върху нас, както сега, аз сега, помня ли за тая книга? Не ме боли мен за това, че сте ми горили книгите. Не ме боли. Но вие не горите моята книга, вие горите Божие Слово. И това ще отговаряте. А още повече да дигате и да казвате: горете тая книга. Много книги, много библии са изгорени, доколкото знам, в Дания или Холандия беше, понеже в Библията имало представи и понеже Бог е извън всяка представа, някой мъдър проповедник казал да се горят Библиите и в Дания почват да горят Библии. Защото в Библиите имаме представи. Не знам дали знаете това. И така, брати и сестри, нека да внимаваме какво излиза от устата ни. Като говоря на вас, отнася се и за мен. Така и езикът е малка част, но с големи работи се хвали. Нека да внимаваме, защото много често той е запален от пъкъла и върши големи пакости. Дали хората са адвентисти, дали са баптисти, дали са методисти, не ги мразете, обичайте ги. Дали са пятидесетни, дали са православни, ето започнах да ви говоря. Никола Велев, радвай се, ти спечели вечен живот. Господ ми показа за няколко свещеници православни, светят лицата им. Мъченици за Христовата вяра, избити по най-жесток начин. Свещеника на село Саранци, Донат. Слушал съм го от лисарката, той е разговор, и монахина Валентина го описала.
връзва го там един антихрист за мотора си и го влачи 2 километра до едно дърво, където е вързал сина му. Там е вързал сина му. И пред сина му го налива с една туба бензин и го изгаря. Вината му е, че той, когато в 23-та година, нали имало там тия събития, какво беше? Въстание ли? 23-та година. Той в село Саранци е било разквартирувана полицейска част, жандармерия, имало някакъв празник и той миросвал и е поръсвал полицаите и жандармеристите да са живи и здрави. Ами това е негово задължение. Това е негово задължение да се моли за войниците, за полицаите, за милиционерите. Ами сега, ако някой полицай поръси някой жандармерист, има жандармерия и да го мъчим. Той е човек в небето. И аз се молих за някои свещеници и Господ ми ги показа светят. Е, има и други, които се отклоняват. И ви казвам, един човек от Конгрешанската църква беше болен от рак. Ние се молихме за него. Тогава усетих, че рака е демон. Когато се молих, той почна да ме бута, да ме замоли. Той бута ме като човек с ръката. Молихме се, но когато той, когато сме си отишли, е дошъл Димитър Количев и той ме казал, идваха брат Петър и брат Цветан да се молят за изцелението му, но докато аз, докато те се молеха, аз се молих, Господи, прибери си ме. Господи, прибери си ме. И тогава, след тази история, аз чух Божия глас да ми казва, предупреди хората, никога, никога, никога християнина да не се моли, прибери си ми, прибери си ми. Защото това правят магьосниците. Те викат, прибери си го, Петър Велев, Господи, прибери си го. Разбирате ли? Никога не казвайте, прибери си. А ние се молиме, обаче знаете ли какво стана след като почина? Целият в бели дрехи с едно було, което беше до вратата на Конгрешанската църква и го държеше едно момченце. И аз го казах на сестрите му. И те казаха, сега вече можем да го кажем. Той взема едно детенце, което беше кръгло сираче и катастрофираха баща му и майка му. Той го взема това детенце, отгледа го, изучи го, ожени го и каза, ако искаш да те осинува, ще ти осинува да станеш мой наследник. Ако искаш, ти. Ами, не ме осиновявай. И си остана така. Това нещо не го знае никой, освен ние сестрите му. Неговите дела върват след него. Конгрешанска църква, методистка църква. Една сестра я хулеха, подиграваха и се, че тя не можела да говори на непознати езици от методистката църква, но аз си спомням, когато я укоряваха, аз си спомням си как викаше така, Господи, прости, не знаят какво говорят, аз им прощавам, и ти прости, Господи, и ти прости. Но сънувах сън, седи, стои, на площада на авиацията, тук в Младост, отгоре на моста, там са пастирите, пастир Зарев, пастирите на конгрешаните, на методистите, Ружаров, другите, събрали си се и тя е там, и аз съм там, и брат Цецо, и други сме там.
И изведнъж тази жена светна, дрехите й побеляха и тя започна да лети нагоре. Започна да лети нагоре във въздуха и зад един облак излезнаха две монахини, прибраха я и тя отиде в небето. И брат Зарев каза на останалите пастири: «Брате пастири, ние май няма да може да отидем там, където замина сестра Костадинка от методистката». И сега застава някой: «Методистите, те са редици, те са такива». Абе, кого съдиш? Не дейте така, бе, брате. В методистската църква сигурно има предатели. Както на 12 души апостоли, един юдейски род. 50-та сигурно има, но там има. Ма не може цялата, от цялото това общество и сега един пастир от баптистите, всички 50-ни християни, около 600 милиона имало 50-ни християни по света и всички те били болни от шизофрения. И аз го чух със ушите. Тия 50-ни християни са болни от шизофрения. Така ли е? Ми не е така. Не е така. Мара Димова, 90 годишна сестра в 50-та църква. Когато съдеха брат Георги Тодоров, съдята каза: «Да се яви Мара Димова като свидетел». И някой каза: «Мара Димова е на 90 години и не може да ходи». Не може да ходи, а? А на църква може да ходи. Е, на църква може да ходи, защото тя живее в църквата. Как така в църквата? Еми така, тя живее в същата къща, в която е църквата. И Мара Димова почина и аз я сънувах в снежно-бела дреха с синя престилка като ученичка и казва: «Брат Петре, довиждам, отивам». И след два дена научих, че се е починал. От 50-та църква. Има ли значение? И няма значение. Оня, който е верен, и там ще бъде верен. И сега и от католическата църква. Аз знам, че ме мразят за тия приказки, ама аз това съм го сънувал. Когато направих опит да убият Йоан Павел II, папата Йоан Павел II, аз се помолих и казах: «Господи, има ли българска среда в опита да бъде убит папа Йоан Павел II?» И чух Божия глас: «Има! Казвам го тук, има! Ма ти не си българин, ти трябва да защитава България!» Когато се разболя и той беше тежко болен, журналистите обикаляха митрополитите и ги питаха: «Бихте ли се помолили за Йоан Павел II?» И те отговаряха: «Не, не може. Канона не ни позволява. Канона не ни позволява». Абе, как канона не ви позволява, бе? Исус Христос казва: «Обичайте враговете си». Йоан Павел II враг ли е на православната църква? Може да не е враг, ама той не е православен. И аз се ядосах тогава и казах: «Господи, аз пък тая нощ ще се моля за Йоан Павел II. Ще се моля за този човек. Не го познавам». След като мине известно време, той почина и тогава го сънувах облечен в снежно-бели дрехи. Знам, че на другарите комунисти, ама никак не им харесва това. И затова беха дошли от Канада да ме атакуват, да говоря против католиците. Ще ми плащат, ще ми плащат голема заплата, пътни, дневни, нали? Ще се грижат за мене, само че трябва да проповядам против католиците. Не знам
канона на католиците, не мога да говоря против тях. Е, толкова ли не знаеш за инквизицията? Всички знаем за инквизицията, ама имало инквизиция и в православната църква, имало и в евангелските църкви инквизиции. И тогава тия хора повикаха няколко пастери, повикаха ме и мен в дома на брат Бабулев и ни показаха един филм, една продукция, един монтаж на Йоан Павел II, яхнал червения звяр. И ето, той е антихриста. И аз им казах, братя, не ставайте съучастници в това зло. Тогава единият пастир почина, другия се разведе с жена си, на третия жена му почина. И аз сънувах сън. Някакво тържество и там на това тържество Йоан Павел II в нежно бели одежди идва към мен и ми казва: здравей, ние с теб се срещахме два пъти. Помниш ли? Аз казвам: о, не помня, никога не съм ви срещал, не съм ви виждал. Не, не, два пъти се срещахме с теб. Кои са тия двата пъти? Първия, когато се молих, има ли България участие? Има. И тогава аз се молих за него: Господи, опази го, остави го жив. Защити го, опази го. И втория път, когато казах, ще се моля за него. И затова, папа ли е? Митрополит ли е? Патриарх ли е? Айде да сменим метода на работа, да се молим за него. Да се молим и за новия български патриарх. Да се молим и за митрополитите. Да се молим и за тоя и оня брат. И така, да не продължавам. И от адвентистите, вие знаете, брат Илия, от адвентната църква се лекува от левкемия, рак на кръвта. Ние се молехме за него. И той отива в Александър Невски, храм паметника Александър Невски, в един ъгъл и почва да се моли: Господи, ето ме, прости греховете ми и цари ме. И усетил, че Бог го посещава и го изцерява. Тръгва да си тръгва, благодари на Бога, слиза по стълбите и пак усеща някакво нападение. Пак се връща, още един път се моли. Отива в болницата, правят му изследване на кръвта, кръвта е идеална. Лекарът го пита: абе човек, кой те лекува, бе? Господ Бог. Как Господ Бог, бе? Молих се на Бога и Бог ми цари. Еми добре, давай да се молим и другите болни от левкемия да оздравеят. Еми добре, нека се молим. И вика, коленичехме с доктора, вика, в банята и почнахме да се молим по-отделно за лекари, за болните, Господ да ги изцери. Адвентист, баща му, майка му, роднините му са адвентисти. Има ли значение? Брат Илия. Нали? Може някой от вас го познава. Щеше ли Бог да го изцери, ако беше толкова грешен за това, че пази съботата? Ами, като я пази за Господа, я пази. Айде повече да не говоря, че ще стане вече 6 часа. Нека да не съдиме с този език, а да благославяме. И да търсиме добрите неща. Във всяка деноминация, във всяка църква има предатели, има отстъпници, има еретици. Ако дойдат да ни получават, трябва да ги отрежеме. Но да не се занимаваме с тях, а да търсиме верните. Има ли верни християни в правилата? Ами има. Има.
Вам мога да кажа, аз съм повярвал поради свидетелството на един монах. Има един манастир, Врачански, до Враца. С нощи четах житието на свети Иван Рилски и там казва, той е пребивал на много места из България, в различни пещери, в различни манастири и накрая се е установил, нали, в Рил, в Рила. И там има едно манастирче, в което, като го посетихме, дойдо, току-що бех завършил техникума, започнах работа и изведнъж ме пратиха, аз още нищо не разбирахме, пратихаме бригадир на една бригада от 20-тина души в Бели извор да довършиме работата на циментовия завод, защото там някои бригадири прибрали парите, не довършили работата, духнали и избегали. И ние трябва да отидем да довършим работата, обаче се оказа след това, че на нас специално си ни плащаха нормално. Но една неделя, без аз да знам, хората от моята бригада отидат в този манастир. Пияни, напили се, чупили стъклата на църквата, потрошили керамидите. Отстрани кротко ги гледал един монах, възрастен монах. И когато си тръгнали, той им казал, момчета, утре е празник, заповядайте на печено агне. И дойдоха пияни и ме питат, шепе, да отидем ли утре на Калугера на печено агне? Ми викам, ще отидеме, ама аз не знаех какво са правили, те не казват какво са правили. Отиваме ние там. Дядо Козма събрал керамидите, трущупените и стъклата на едно купче, сложил трапезата и опекал агнешко с макарони. На друг път не съм ял агнешко с макарони. Но агнешкото действително там. И моите колеги наседаха около масата, обаче очите им там в купчето керамиди и в стъклата. И той стана, прегърна ги, потупа ги, казва, аз знам, че това не сте вие. Аз знам кой го е направил. Нашият духовен враг, Сатана, който ме мрази. Много ме мрази, ама нищо не може да ми направи, защото Господ ме пази. И започна да ти разказва някои истории как Господ го пази. А те, ама прощавай, ние бехме пияни. Абе, прощавам ви, прощавам ви. И аз тогава разбрах какво са направил. Взема Библията, чети ли там нещо от Библията. Значи това е било 52-а година ли. Правите му сметка преди 70 и колко години. После ни покани в църквата и се оказа, че един от моите работници е бил такъв певец в някаква църква и почна да пее там на клира. Изпрати ни човека. И този монах, като идва 9 септември, го подгонват от Враца и го търсят да го трепат. Имало един период, който много свещеници са избити. Монахиня Балетина в нейните книги пише, че са около 2800 свещеници и православни са избити около 9 септември. По най-жесток начин. И вие читате, че тия мъченици за вярата не могат да влезат в небето, защото нямат второ кръщене
с пълно потопяване в течаща вода, както проповядват някои братя от различни деноминации. Тия мъченици не могат да влезат в Небесното царство. Той бегал и се крил там по планината. И по това време, след 9-ти, пристига и руската армия на... Кой беше? Толбухин. А? Толбухин. Толбухин. И той ги вижда, че минават по шосето и ги поздравява. Некъв танк спира и той започва да им говори на руски и командира на танка го пита: много добре говориш руски, да не би да си руснак? Вика: да, руснак съм. Откъде си? От Сибир. Къде от Сибир? От тези, кои си деревни. Ами аз съм от същото село. Аз съм от същото село. Имаш ли проблем? Имам. Търсят ме да ме трепат, другарите комунисти. Как така ще те трепат? Еми така. Влизай в танка. Качват ме, вика, в танка, обратно, във Враца, насочиха оръдието срещу милицията. Изкачат милиционерите: товарищи, товарищи! Излиза от танка. Той: познавате ли този човек? Ами да, това е попа свещен, той е Козма. Ако косъм падне от главата на попа, ние заминаваме на фронта. Но некои от нас ще се върне. Ще отговаряте с главите си. Този човек няма да го пипате и ще кажете на вашите другари да не го пипат. Така Господ го защити. Така Господ защищава своите си. Е, вие мислите ли, че той е православен монах? Не е влезнал в небето, защото не е имал, нали, както казват някои братя, ако нямаш второ кръщане с пълно потопяване, няма да влезеш в Небесното царство. Кой ти каза това? От коя Библия го научихте ви? И така, във всяка деноминация ще намерите такива човеци, които са, и може би вие си казвате, как е възможно това, нали? Той е човек от това село, той е танкист, да го срещна, да го спре и Господ да ги събере. Еми, възможно е. Аз съм свидетел на една такава среща. Разказвам в Израел за изцелението на Иван Добрев в един дом. Първо търсиме една улица, улица Фикус. Номер 19. Не може да я намерим. Питаме българи, питаме руснаци, питаме евреи, улица Фикус. Никой не знае. Дига рамене, а тя била една къса уличка, такава на ъгъл и хората не я знаят. В една градинка и в една градинка две жени си говорят едно кучеце до тях и аз отивам при тях и викам: случайно вие да знаете български или руски? Да, знаем и български. Какво ви вълнува? Търсим един адрес. Кой адрес? Фикус. Кой номер? 19. Кой човек търси? Ами, фамилията Михелин. Емилия Михелин. Еми, аз съм Емилия Михелин. И как ме заведе точно при тая жена? Отивам от тях, събират се евреите, родините и аз им говоря за Иван Добрев, как Господ го е изцелил. Иван Зарев, чуйте ме, вие там по интернет, които плюете срещу пастирите, Иван Зарев е предател, той е ченге, той е такъв. Иван Зарев помаза една дрешка на Иван Добрев. И
с война ми отидахме, той е мъж на моя първа братовчетка. Тя взема помазаната от Иван Зарев дрешка, занесе я на Иван, за който лекарите беха казали, не може да помогне ми. Пробива е от към гърба на сърцето. Свършено е с Иван. Едва ли ще устои до сутринта. Лида, жена му, взима дрехата, слага я под гърба му, както седи сутринта Иван става. Здраво му сърцето. И аз това нещо го разказвам в Израел. Един от мъжете става и казва, ама аз казвам, не казвам Иван добре, па казвам Иван. И той казва, абе той Иван да не се казва добре. Викам, да, добре. А жена му не е ли Лида? Еми Лида е. Еми, ние сме колеги, бе. Той стана в моето предприятие, получи инфаркта. И аз всичко това го знам. Е, как ги нареди Господ така да ме заведе в този дом и аз да почна да говоря и да се ухажа. И тогава той ми пита, какъв си на Лида? Викам, първи братовчет, така ли? А ти познаваш ли некой еврей в България? Познавам, викам, един еврей, той е началник на механичния цех. Имам работа с него по некой път, защото аз там бех плановик тогава и планирах ремонта на струговете и се разправих с началника. Как се казва? Така и така. Сигурен ли си? Сигурен съм. Ами ти знаеш ли кой е той? Не знам. Ми той е мой първи братовчет. Ама той е мой първи братовчет. Е, как ги нарежда Господ? Еми нарежда ги. Не знам как, ама ги нарежда. И му казвам, Мони, помоли се, бе, помоли се с жена ти, кажете, Господи Исусе, ние не знаеме, ама ако наистина ти си Божия син, ти си Месията, прости ни греховете, бе, кажи прости ни греховете. Моля ти се, Петре, ти разбираш ли, че аз съм еврей, бе. Аз вярвам само в един Бог и той се казва Йехова. А ти вярваш в три богове. Йехова, Син и Светия Дух. Там на масата имаше едно яйце. Колко яйца държа в ръката си? Едно. Това яйце има ли черупка? Има. Има ли жълтък? Има. А белтък? Има. Три неща има ли в това яйце? Има. Колко са яйцата? Едно. Това е ми, братя. Айде да се помолим и за теб. Добре, ама нема да коленича ми. Добре, айде. Да не би да коленича пред чуж Бог. Добре, не дай да коленича. Застанах над него, той по-нисък малко. Една глава по-нисък от мене, сложих ръцете. Ама такава благодат, ама такова помазание, ама толкова ги обича Господ. Ама такова помазане и сила, не мога да спра да се мола за моли. Не мога да спра. И му вика, моли, абе опитай бе, извикай когато си сам, кажи, Исусе, абе откри ми се, дай ми беле. И той тогава, малко така, той го беше, може би се стесняваше и от гостите. Защото беше поканил доста гости, там един полковник от армията. Абе, да ти кажа право, аз опитах един път. И как бех в пустинята, закъсах с колата, няма хляб, няма въздух, няма хляб, няма вода и започнах да се моля. Молих се, Господи, Боже Йехова, на дедите ни, на отците ни, няма. Молих се на ангели, на херовими, нема помощ. И казах тук, огледах се, нема никой, ще извикам и към Исус Христос. Никой не ме вижда. Исусе, ако ти си Месията, умирам от жажда. Моля ти се, прати човек да ми донесе малко водичка.
И така, помолих се колко време съм се молил, не знам. Некой ми тупа по рамото. Обръщам се един арабин, така казах, оплащи и той ми, не бой се. Аз те видях, че дълго време тук си закъсал в тази жега и ти носа една бутилка вода. Исусе, благодаря ти, че ми изпрати водата. Ама, айде сега да коленичим. Не, не, няма да коленичим. По-късно влучи, че той, жена му и двете му дъщери са повярвали, започнали да се ходят в една евангелска църква, но след това един по един са си заминали. Ето, Господ върши чудеса. Той събира хората. Той може да ги събере от краищата на света да се видят. И затова, моля ми, брате и сестри, спрете. Спрете да говорите под един знаменател. Всички 50-ти са такива. Всички православни са идолопоклонници. Всички католици са не знам какви. Моля ви се, не го изговаряйте. Не го изговаряйте с вашия език, защото това е огън запален от пъкала. Запален от пъкала да съдиме цели деноминации. Във всяка деноминация, също е и с нациите. Моля ви се, не дейте да мразите никаква нация. Сега Русия, Украина и ни са вземали страната на Украина, другите на Русия. Мразят руснаците, другите мразят украинците. Не дейте, има украинци, които светат пред Бога. Свети и руснаци светат пред Бога. Може ли свети Иван Кръщатски, свети Серафим Саровски, толкова много свети има руснаци. Сега аз да ги сравнявам с Сталин или с тия убийци, които са избивали християните. Прочетете числото на звяра от Климов ли беше? Климов ли беше? Григорий Климов. Прочетете и вижте, 66 хиляди са избити човеци, а 66 милиона са избити, а 62 хиляди църкви са потрошени и сринати до земята от другарите комунисти в Русия. И там пише, задъхва се леярните да леят парчета от камбанариите. Задъхваха се. Ние нищо не сме видели в България. Колко църкви са разрушени в България? Света неделя, един атентат. И тя не е изрината до земята. А тия наши брати и сестри там в Русия. И ние, понеже паднали Украина, айде, ние сме да ги мразим. Или обратно, украинците, сега бендеровци, сега некои си бендера, не знам какъв е бендера, ни го знам, ни го познавам, и ми е приятел, ама сега аз да мраза украинските свети, украинските християни, заради некои си там политик бендера. Не може. Така е с турците, така е с немците, така е, брата и сестри. Моля ви се, не дейте да мразите човека за това, че е керман, за това, че е турчин, за това, че е египтен. Когато тръгнах за Египет, събраха се брата и сестри да ме агитират. Не отивай там, бе. Египет е символ на света, Египет е символ на греха, Египет е символ. Отивам в Египет, църквите пълни, евангелски църкви пълни. 8 милиона египтани са мои брата и сестри християни. Наскоро брат Христо казва, че е имало информация, че са 9 милиона. И аз да ги мразя, защото са египтяни. Или да мразя германците. Защото Хитлер запалил Втората световна война. И какво са виновни? Отивам на квартира, две вдовици. И ги питам. Още не бях повярвал. На 20 няколко години бе. Аз си вярвах в Бога, но вярвах си в Бога и си пушех цигарите и си пивах.
и ги поканихме там, да пинахме от коняк Плиска, те си малко си настройка и викам, искам, абе, е така, искам да ви попитам нещо. Не се притеснявайте, нема да ви предам, нема да кажа нещо против вас. Обичате ли Хитлер? Честно ми кажете. И те казват, как да го обичаме? Абе, моя мъж и мъжа на дъщеря ми ги прати на фронта и ги убиха и ние сме вдовици, как да го обичаме този звяр? А ние сме настроени срещу целия германски народ заради Хитлер. Айде, вече не сме настроени. Приятели сме. Айде да не говорим и за други, и сега. Затова, не дейте взима страна. Не дейте, защото във всяка страна, под слънцето, от всеко племе, език и народ, има небето представители, християни, наши брати и сестри. И затова, как се казваше той немския философ, обвинява апостол Павел за тия думи, че той е поставил началото на комунистическата идеология от всеки народ под слънцето. Ами така е, от всеки народ под слънцето. Има мой брата и сестри, индиец, китаец, кореец, сърбин, македонец, грък, мой брат. Мой брат. Благодаря на Бога, че аз имам познати брата и сестри християни, майя, египтянин, Яни, грък. Яни грък, брат в Господ. Христо или Христо, македонец, мой брат в Господ. Какъв беше това? Марселино. Марселино, чилиец, брат в Господ. Борис, украинец, мой брат в Господ. Брат Петре, молете си за Харков. Молете си за Харков, църквата в Харков. Вие знаете какво направиха с Харков. Господ да ги смъвне. Руснак. Руснаци, имам няколко такива рускини и руснаци. Сестри в Господа. София, майки и рускиня. Други сърби и така нататък. Нема значение какви са. И така, нека да запомним с този език да благославяме всички наши брати и сестри. А извора на мъдростта да завършим и с нея. Ако някой е разумен или мъдър, нека покаже това с добрия си живот, с кротост на мъдростта. Съжалявам, че аз съм позагубил своята кротост. Но ако имате сърце с горчива завист и крамолничество, не се хвалете с това. Не лъжете против истината, а истината е Бог. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Защото където има завист и крамолничество, има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, преди всичко е чиста, миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна, не лицемерна, а плодът на правдата се сее с мир от миротворците, пълна с милост и добри плодове. Да не бъдеме от завист сега. Наистина, някои братя, които чувстват атаките против тях, казват, всичко това срещу нас е от завист от другите, които нямат тия дарби. Затова, моля ви се, ако някой има една дарба, нека знае, че не може той със своята дарба, една дарба, той
да е над другите. Наистина пише апостол Павел, ако некои е пророк, той е по-горен от той, който говори езици. Освен ако тълкува езици. Той, който тълкува езици, е по-горен от той, който говори езици, без да ги тълкува. Обаче дарбите са собственост на Святия Дух. Те са собственост на Святия Дух. И той ги разпределя както на него е угодно. Той човек е годен за тая дарба, онзи е годен за оная дарба. И не се напъвайте, нали, да говорите, че ние сме и нема други. И сега нещо тук, понеже напреднахме, следва втората част. Аз имам откровение да слезна от авона и да седна на третия ред отпред, там където е брат Георги, а брат Георги, брат Патриков и още и другия Георги, брат Георги от Пазарджик, да дойдат и да служат Господната трапеза. Трябва да се покоря за това откровение. Преди това ще се помолим и за сестра Лили, ще се помолим и за други хора, и затова брат Патрико, брат Георги и другия брат Георги, заповедайте да отслужите Господната трапеза. Извинявайте, че не пеяхме песни, трябва да пееме, но така както пееме, по-добре да не пееме. Това мрънкане пред Бога, Димчо го нямаше миналия път и само мрънкаме, или трябва да пееме, или намираме се, представате ли си, пред Царя на царете и Господ на господарите, и ние мърд, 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 мърд. Раздадохме песнарки, снимахте ги, донесохте си ги дома и не ги носите. Господи Боже, събрали сме се в Твоето име, малко Твое стадо. Но желаем да изплачем пред Тебе, Господи, защото носим със себе си и греховете си. Опитваме се да се освободим от тях, но знаем, че Ти си истински освободител. И затова, Господи, те молим, наистина да ни освободиш, защото искаме да се съединим с Тебе. Желаем да приемем в себе си Твоето тяло и Твоята кръв. А как бихме могли това да го направим, като сме нечисти? Молим Те, Господи, Ти си този, който може да ни промени и да ни направи по-малко недостойни да приемем Твоето тяло и Твоята кръв. Молим Те да ни направиш такива, за да няма нито един от нас, който да приеме недостойно и да го приеме, да приеме Твоето тяло и Твоята кръв за осъждане. Не желаем това, Господи. И затова нека заедно всички да чуем така, той е псалм, който е Давид е отправил към Тебе, Господи, в такава съкрушителна молитва да простиш греховете му. Молим Те да простиш и нашите грехове. Амин, Господи. Заповядай. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости, изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията се съзнавам и моя грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе, едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав Твоята присъда и чист Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мен ми яви мъдростта си.
Поръси ме с исоп и ще бъда чист. Помий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правият дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и святия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и властният дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Теб ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да бих искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените Йерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя алтар ще възложат телци. Амин. Благодарим Ти, Господи Боже, на силите, който си удостоил да застанем пред Теб и пред Твоя жертвеник, защото тази маса с това, което е подготвено, се явява такъв жертвеник за пред Тебе, Господи. И Твоята милост и Твоята прошка към нас заради греховете, които сме извършили, и греховете на другите хора, наши брата и сестри, роднините ни, ние се опитваме и заради тях да се помолим, Господи. И така приеми нашите молитви, направи ни достойни, както вече казахме, и да Ти пренасеме такива молитви и молби, и тази безкръвна жертва Ти ще я направиш такава, каквато желаеш, Господи, защото знаем, че Твоето участие в това събитие е основно. От Теб зависи да приемем това, в което вярваме, Боже. Моля Те, удостойни така неусъдно да извършим това свещено действие, безпрепятствено и чисто да бъде свидетелство на нашите съвести и така да продължим и занапред и да Те призваваме Те, Господи, за да извършваш с нас това удивително събитие. И така, както святия апостол Павел казва, че е приел от Господа и това и е предал на своите ученици, че Господ по време през нощта, когато бе предаден малко преди това, взе хляб и благодари, преломи и каза: вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. И така, нека и ние да вземем и да разчупим това и Господ да направи този хляб свое тяло. Амин. Амин. Разчупваме този хляб и знаем, Господи, че Твоето свято тяло беше разчупвано и Ти изпита всичкото това страдание заради нас. Прости, Господи, защото със всеки грях, който сме извършали, ние се приближавахме към тия, които разчупваха Твоето тяло. Прости, Господи. Но Ти по чуден начин обърна греха и злото на тези хора, които наистина с злоба и с ожесточение искаха да накажат Теб невиния. Ти преобърна това за наше спасение. Никой човек не би се сетил такова нещо да направи. Никой не би преобърнал
едно страдание и едно дори омрачаване на всички Твои ученици и приятели по такъв начин, че това събитие да бъде за спасение на всички човеци, включително и на тия, които вършиха злото, които искаха да те убият. И сега те молим, Господи, ето това е хляб, приготвен да бъде Твое тяло. И те молим, Господи, промени го, пресъществи го, направи го Твое тяло. От всичкото това разчупване, съедини го с Твоето тяло, Боже. И на всеки от нас, които с вяра го приемем, да бъде за очистване на греховете, за спасение и за вечен живот. Амин. Молим Те, Господи, благослови, освети този хляб и го направи Твое тяло. Амин. Молим Те, Господи, благослови, очисти, освети и направи този хляб Твое тяло. Амин. Молим Те, Господи, благослови, освети и направи Твое тяло този хляб. Амин. Приемаме частица в Твоето тяло, Господи. Не ни изгаряй с него. Амин. А ни почисти, освети и направи Твое люде, Боже. Направи ни от да бъдем част от Твоето семейство, Господи. Амин. Твърдо се оповавах на Господа и Той се наклони към мен и чу моите вопли. Извлече ме от страшен ров. От тилесто блато постави на камък нозете ми, утвърди стъпките ми. Вложи в устата ми нова песен, хвала на нашия Бог. Мнозина ще видят и ще се побоят и ще се оповават на Господа. Блажен човек, който възлага надеждата си на Господа и не се обръща към горделивите и към уния, които се отбиват към лъжа. Много си сторил Ти, Господи Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас. Кой ще се уподоби на Теб? Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но те брой няма. Жертва и принос Ти не пожела. Протупче ми ушите, все съжени и жертва за грях ми поиска. Тогава реко, ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да изпълня волята Ти, Боже мой. Твоя закон е в сърцето ми. Възвестях Твоята правда. В великото събрание не забранявах на устата си. Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си. Възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе и не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към Теб, към нас, към братята и сестрите. Твоята милост и Твоята истина нека ни водят и пазят непрестанно. А после взе също чашата, подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчен пиете за моя спомен, защото колчен недете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, доколе дойде Той. Затова, който еде този хляб или пие тая чашата Господна, недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господна. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да еде от хляба и да пие от чашата. Защото който еде и пие недостойно, той еде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. И така, Господи, молим Те сега, благослови, освети това вино и го направи Твоя кръв. Молим Те, Господи, благослови, освети това вино и направи Твоя кръв. Амин. Молим Те, Господи, благослови, освети това вино в тия чаши и го направи Твоя кръв. Амин. Да го приемем, Господи, като Твоя кръв, такава, която очиства всеки грех, както Ти си казал. Защото
Твоята чиста и праведна кръв изтече от Твоите рани, Господи, защото хората бяха жестоки и продължават да са такива. Продължават множество хора да бъдат жестоки. Молим Те, Господи, дай ни мъдрост и търпение, дай ни любов да не намразим всички хора, които вършат жестокости, но да им бъдем полезни, като посочваме истината. Амин. И е от Твоята кръв, Господи, не ме изгарвай с Тебе. Чисти и усети. И ме направи по-дарит на Твоето царство. И тъй, когато народът видя, че там няма Исус, нито учениците, но влезе в кораби и преплува в Капернаум. Даде ни Исуса. И като го намери отвъд морето, рече му: Раби, кога дойде тук? А Исус отговори и рече: Истина, истина ви казвам, видите ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Трудех се не за храна тленна, за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог. Тогава го попитаха: какво да правим, за да извършваме делата Божии? А Исус им отговори и рече: делото Божие е това, да повярвате в Онова, когото Той е пратил. А те му рекоха: каква лижба даваш, за да видим и ти повярваме, какво вършиш? Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано: хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляба от небето, а Моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. И те му казаха: Господи, давай ни всякога Той хляб. А Исус им рече: аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мен, няма да огладне, и който вярва в мен, няма да ожедне никога. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мен, и който дохожда при мен, няма да го изпъривам, защото слязах от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тази: от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил, и всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече: аз съм хляба, слязал от небето, и казваха: не е ли Той е Исус, Йосифове син, чието баща и майка познаваме? Как тогава Той казва: слязох от небето? Исус им рече и отговори: не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мен. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той е именно е видял Отец. Истина, истина ви казвам, който вярва в мен, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха, а хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето, който иде от този хляб, ще живее вовеки, а хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се затрепираха между си, думайки: как може Той да ни даде плътта си да едем? И ето съмненията, и ето неверието с човешкия подход, а ние приемаме, Господи, това, което Ти си казал, и приемаме и вярваме, че това е Твоето тяло и това е Твоето кръв. Ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил по-рано, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва.
Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече това, затова ви казах, че никой не може да дойде при мен, ако му не бъде дадено от моя отец. От това време мнозина от учениците се върнаха назад и вече не ходиха с него. Тогава Исус рече на 12-те, да не искате и вие да си отидете, Симон. Петър му отговори, Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи за вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори, не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. И така, Господи, молим те, избери ни всеки от нас, който стои тук и се моли и желая да очисти сърцето си, избери ни за поданици на Твоето Царство Божие, защото без Твоя избор ние сами нищо не можем да направим. И така, да изпеем хим. А след вечерята учениците излязоха на Елеонската планина и изпяха хим. Алилуя! Господ наш Исус Христос, нека ви направи съвършени във всяко добро дело. Амин. За да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Господа Исуса Христа. Нему слава во веки веков. Амин. Амин. Слава Те, Боже! Слава Те, Боже! Слава Те, Боже! Брате, ти завършвай. И така, Господи, молим те, въздай върху това малко Твое стадо всичката благодат, която можем да приемем. И затова те молим. Благодатта на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, ръководството и общението със Светия Божий Дух
да бъдат върху всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата в този град. Амин. Църквата в цяла България. Амин. И навред по света. Амин. Амин. Божия мир и Божията благодат да бъдат с всички нас. Амин.